Оставете то него си на цифрата. Моля? Искам да скрият тук. Оставите на другите. Значи, с момчето, което долу предавам, то се е тръгнал. На едно магазинче, да не говорихме. Следното се случва към 3 часа и 15 минути е получен сигнал в столичната пожарна, че гори покрива. Към мястото на пожара веднага са изпратени екипи, 8 пожарни екипи с 2 автомеханични стълби. Колегите са заварили, че покрива гори целия. Коя част всъщност е запалена? Значи покрива. Покрива, да, покрива е, доколкото знам аз това, което ми предадоха и колегите. Покрива е бил обхванат целия. Това е 8 екипа са пристигнали на място с 2 автомеханични стълби. Пожара е овладян на момента. На момента е овладян. Не е допуснато разпространение към съседните сгради от предната страна, от към Васил Левски. Но ще е опасност за жилищната сграда, която е от другата страна? Значи опасност винаги има. Опасност винаги има при такива големи пожари. Винаги има опасност. Така че колегите са успели да спрат разпространението на пожара. Около 30 човека са участвали в гасенето. Колко време продължи гасенето? Еми гасенето... Значи гасенето продължава и в момента продължава. При нас гасенето е до момента, до който ликвидираме абсолютно да няма... А причините на първи... Причините за сега се изясняват, че те първа ще се правят огледи за причините. Това са празни сгради. Те първа ще се разучава това и ще се разбере в последствие какво е било и що е било. Случва ли си друг път на такава огромна площ да гори покрива, предположение, да, че да. Никой не живее? Има доста такива пожари, така че това е общо взето. Предположение мога... от какво може да... Ами, предположение... Било валяло дъжд, преди това казва сега... хората, мокро не може... Предположение много. Да, предположение допустим, много. Че е възможно да умишлям пожар. Сега не мога да кажа, възможно е, но за това има органи, те ще преценят, те ще кажат какво е положението. 3,5 са се запалили помещения в сградите, които са заключени в карето между булевард Васил Левски, булевард Дондуков, улица Бяло море. Панайот Волов, извинявам се. Панайот Волов и улица. От начало го кажете. От начало, за да няма грешка. И какво се случи? В карето запалили се покривите и част от сградите, между заключени в карето между булевард Васил Левски, булевард Дондуков, Панайот Волов и улица Врапча. По-скоро сградата ни притеснява, сградата, която... Те са две сгради всъщност, съединени буквата Г, които са на практика компрометирани в момента. С покрива си и с пожара. Покривите тотално са изгоряли. И да продължа мисълта, че по-скоро ме притеснява сградата, която е към Панайот Волов, тъй като е в непосредствена близост до английската гимназия. В началото на учебната година е колкото далече, толкова и много близо, 15-17 септември. И в момента сме поели от всички страни, всички заинтересовани от Столична община, обезопасяването на сградата. От понеделник ще минем в процедура по известяване на собствениците да дойдат и да обезопасат сградите, да ги преведат във вид, в който няма да пречат, естествено. Карето и сградите са в процес на обявяване. Те са обявени вече в Министерство на културата за паметници на културата. Докъде е стигнала процедурата, все още аз нямам персонална информация. Този пожар не е ли умишлен? Имаше инвеститорски интерес тук да се строи високо? Нямам конкретна информация наистина дали е пожарът е умишлен или не. В този момент ние работиме по процедура така, че да овладаеме пожара, да го изгасиме, да няма пострадали, ако има такива да бъдат, но нали, за наша радост няма никакви пострадали хора. Единствено в момента страдат хората, които са в карето и са останали без вода, тъй като по процедура трябва да се спре водата, трябва да се спре и тока, така че в най-скоро време и това ще бъде възстановено. До колко часа се очаква да се пусне тока? Аз мисля, че и вие виждате чест, са тука, всеки момент, в момента в който пожарната кажат, че нещата са окей, вече и токът ще бъде пуснат, така че да може да се... нормалният ден да продължава за хората. В колко часа възникна пожара и в колко е дошла пожарната? По информация, в 3:30 пожарната е дошла мигновенно. Бих казал, веднага е дошла пожарната. Тук започнали са, но тъй като са стари покриви, дървени, има сериозно тлеене,
продължават в момента да обливат местата, където наистина тлее, тъй като таваните са паднали тотално. Има ли опасност за околните сгради? Не, не. Категорично няма опасност за околните сгради. По-скоро има опасност за преминаващите по Панайот Волов и евентуално наематели, които има вътре в карето на така наречените царски конюшни, но към този момент няма проблем. Госпожо Николова, станахте ли пряк свидетел на случващото се срещу дома ви? Да, събудих се някъде 5 без нещо от дим и излязах веднага и шум. Шума беше вече от пожарните, които обливаха сградата. Имаше високи пламъци, но овладяни според мен. Аз не разбирам, но така. Веднага слязах долу. Насякъде имаше полиция, беше отцепено карето. Гореше пламъците от към Бенковски, обливаха дърветата и сградата и дърветата към училище, за да не се пренесе това, но гласяха тука. Тази, да, извинявайте, моя грешка, Панайот Волов и Врапча се виждаха пламъци. И това беше, изчакахме, защото, нали, леко притеснение, не бяхме, след като има пожара, не може да се притесним, но изчакахме, видяхме, че успяха да загасят, но имаше порви на вятъра и хората огледаха пожарникарите, където имат леещи места и предполагам, че работят още, нали, и те знаят по-добре от мене какво се случва вътре. Това е отвънка, но беше доста така неприятно, слава Богу, не. Без така някакви жертви. А за вас не е ли странно, че след този проливен дъжд, който се изля, изведнъж бам, пожар? Това беше, когато слязах долу, в 5 часа имаше една групичка хора, които вече чакат, защото е на спирка, нали, от магазинчето, минаващи, и коментирахме, че точно след обилния проливния дъжд, след това е нямало около един час никакво движение по Дунгудуков и изведнъж възниква пожар. Доста странно, но все пак ние не сме специалисти, ние си говорим като лаици, нали, които мислите са... Мислите ли, че според вас, мислите ли, че е умишлено? Аз не съм специалист, но превъртяхме и тази тема, нали, без... Не може... Просто тя се натрапи след този проливен дъжд. Сега вече пожарната, нали, ще каже причината и всичко, но доста странно, защото всичко беше, тук беше порой, специално в тая част на София. Имаше гръмотевична буря, нали, ако сте бе. Не е паднал гръм, не е паднала светкавица, всичко беше доста добре намокрено и въпреки всичко имаше пожар последващ. Не мога да обясня. Пак ви казвам, не съм специалист. Но вие знаете, че това е сграда, паметник на култура? О, да, знам, това са бившите царски конюшни. Тук имаше спор, всички знаеме, следим новините. И вече ще се изказват компетентните органи. Нали? Това са наши само предположения на гражданите, но може и да не са верни. Все пак, крайният резултат трябва да го кажат онези, които това е тяхната работа. Да.